Какво става, хора? Аз съм Leader Hicks и днес ще играем отново с The Best. И да започваме. Той сега ще дойде. Кажи нещо, бе. Какво става? Нещо. Бавно зарежда и ще бъга със сигурност. Това сме сигурни 100%. Аз идвам, ей сегичка. Окей. И да, очаквам да ме убие крипър. Или нещо. Или нещо друго от сорта. Да. Последния път ще да ти дам блокчета да направиш някъде стена. Точно и тук. Виждаш ли? И тук стена. Да, виждам. Чакай назад. Ще ти ги дам. Ти ще ги построиш. Ти щупи дървата, които си наслагал. Ти виждаш ли нещо? Не много. И аз. Първоначално се опита да ни убие паяк. Ще ти дам и една кирка да се пазим. Ти да напазиш, защото на мен бъга. На мен малко. Ама вече ми спря да бъга. Този е моят камък. Ще го оставя там. Значи още. Камък. Да. Значи той трябва да щупи. Не, тук стената ти показва, трябва да направиш. И Мисля, че сега на лунната светлина. Имаме си таванче, което не е завършено. Не, само да имахме легла. защо си Стив? Как така? Скин на Стив. Но, защото правихме клипи и нямаше кой друг. Бях с един, който прилича на малко на Iron Golem. Аз един с маска на Iron Golem, имаш предвид. Да. Брат, толкова стана ми пъкачи. Опитвам се да сложа това, което ми е в ръката. Ти ще се видиш крафтинг. Искаш ли аз да направя да сложа? Не, аз ще го сложа. Ще направя. Само хъбим дървото. Ще ни трябва и то доста. Не го хъби. Някой ме бие. Скелет. Зомби селянин. Селянин. Зомби селянин. Мен целят. Аз излизам чак. Ти се дръж. Няма да удържа фронда. Фронда. Ей, окей. Супер. Добре, че излязох. И аз. Иначе сега щяхме да... Хора, извинявам се. Но ще се пуснем на креатив, но се извинявам. Но се извиняваме, но ни нападнаха доста страшни. А на мен ми бъга, а The Best не може да се справи сам. Няма и оръжие.
Да, също. И на мен ми бъга понякога. Не много, ама бъга. С две бъгания на две Ама на мен устройства. понякога, не много често, като Хикс, Уидър Хикс. В смисъл, Малко ми бъга. ти го разбрах, ама смисъл не разбрах. Означава, че не бъга много. Освен когато излизаш. Тогава от Майнкрафта, тогава ми бъга страшно много. Ехо. Аз идвам и се включвам. Окей, аз те чакам. Забит в скалата. Не, дано да не бъга. Или сигурно бъга, защото нямаш достатъчно място. Скелета! О, аз съм на креатив! Убий го. Супер, аз съм креативчо! Не читвай нищо. Просто... Просто го убий. Не е добре. Айде, умирай! Айде, убий се! Нали осъзнаваш, че може да ни бъде и това на 64? Така няма да стане. О, ще стана. Стана, де. И сега ставам на животи. Не мога ли? Не можеш. Изчакай да сложим краббенча. Стой. Какво? На, служи го. Взе ли го? Да, ето го. Точно тук. Не го виждам. Цъкна го. Какво ще правиш? Ще си дава майта ми. Колко камък имаш в теб? Една кръгла 0. На, отиди да купаеш камъни. Нали осъзна? Давам ти айтеми в момента. Нали осъзна, че съм на креатив? Не купая още. И ще купаеш долу в дупката. Ти имаш камък. Ама не е 8. За всеки случай сега се пусни на животи. Аз, когато ти се пуснеш на животи, аз отново ли ще съм на креатив? Не. Зомбак. Да отивам ли да го убия? Не! Направи врата. Добре. Все едно съм на животи. И вратички. Готово. Окей, хора. И сега ще видим колко дълъг стана клипа. О, да, и ще си направим покрив. Добре. Хора, но се извинявам. Дисконектнат. Дени. Да те... Не бе. Ти си... Защо там цъкаш? Гледам го да не изгасне и ако случайно се изглежда, че съм го натиснал. Окей, хора, не направихме много в този епизод.
още тая. Дано да ви е харесал. И да, това е. Чао!